Здравейте, хора! Днеска вижте какво да снимам. Ако ви хареса, се абонирайте за канала. Това чудо нещо само... побърках се. Приятели, без да искам се обърках. Матине, какво? Гледайте, хора, сега се разложам. Кажете, ще е хубаво. Намираме се на път, къде води към Некуши. Нещо много хубаво, чисто. Не знам къде е това, моля ви се, кажете къде. Абонирайте се за канала, натиснете лайка и натиснете камбанката. Абонирайте за канала. Аз вече съм казал. Натиснете палеца да станем 100 000 абоната. И да спечелите същото, да спечелите твоето на Бътър Сандев, къде той го има. Да спечелите 1000 лева. Да направим едно предизвикателство, да направим към 1000 лева. Днеска да си направим ли пранк, ма? Да, Влади, ще правим пранк. Чекай. Де, вижте, хора, ето може би има коза, ето вижте. Вижте, има коза, вижте, има хубава козичка. Видите ли козата, хора? Видите ли козата? Ево я и там, къде пасе ора. Колко още после да доближавам до нея и тя тук до мене. Сега да ви покажа едно нещо. Аз съм за чужбина, айде, се минавам! Хора,